това, което се опитват законодателите да направят, да разделят семейството и да станат съдници между родителите и децата, аз пък вярвам в обратното. Мисля, че всички вярваме в обратното. Семейството е едно. Така че една семейна песничка. Между прочим, думата в края на втория ред наистина е пън, да не се чудите. Това е състоянието на мъжа, когато застане пред алтаря и го питате, съгласен ли си да вземеш тази жена? Аз ще кача при него с знамето, че е много кофно. С бяла рокля до земята, като в вълшебен сън, сред църковната по-злата и бефея аз бях пън. Гледах устните ти страстни и ги слушах как шептят. Да, до края съм съгласна да споделям твоя път. Пролет бяла в летен зной, винаги ще бъда твой. И дори в люта зима, пак ще бъдем с теб камина. След година пак бе бяла, този път с панталон. Изкоремче окръгляло, сякаш глътнала балон. После нощ се влачи цяла чудо, за да сътвориш. Уморена, прелетняла, бебе да ми подариш. Колики безсънни нощи, много знам ще има още. Колики фурманеци цини, ако тикат 10 години. Вече имам косми бели, изпевари но ще поведем цели някой ден ръка в ръка и ще тръгнем в небето с белите Христова стън. Сякаш рожа и връвчета на любимото гнездо. За житейски път се зъби, няма как ще стиснем зъби. Но след бури и тревоги, заедно ще сме при Бога. Още нещо искам да кажа. И ви моля всеки един от вас да отнесе тези думи. След малко ще разберете къде и при кого. Когато се заинтересувах от проблема в Русия, ме впечатли една особеност на борбата в Русия срещу подобно законодателство. Да смениш малко чеко, че се е изпекал. Борбата в Русия е изключително масова. Видях по интернет записи на зали с размерите на зала 1 на НДК, претъпкани с хора. Събрали се там само за да се просветят по въпроса за това законодателство и да спасят децата си. И нека да ви кажа също така една много важна личност, не институция, или как да кажа, застанала начало на тази борба. Това е Руската православна църква. Навсякъде гледах свещеници, гледах жени с забратки от по-стария стил. Мисля, че в България църквата е изключително неактивна по този въпрос. Затова ви моля, всеки един от тук присъстващите, знам, че има хора православни, католици, протестанти, моля ви, занесете тази информация при вашите свещеници, при вашите патрите, при вашите пастори. Просветете ги за това, което става, за да могат те да просвещават своето пастор. Всяка неделя в църквите влизат сумати хора. Нека църквата застане за защита на българското семейство. Това е от мен. Благодаря ви. И ние благодарим.
аз само искам да се обърна към хората, които спокойно минават и си мислят, че това не ги интересува. Ако могат да се поспрат малко и да видят какво правим тук. Защото това е за тях и за нас. Този закон е страшен. Значи, нямам думи. Това е една абсурд. Ако някой го прочете, ще разбере за какво говоря. Едно дете има нужда от авторитета на майка си и баща си, за да израсне като човек. То не може да стои срещу една машина и да стане човек. Ако тази майка и баща нямат авторитет пред това дете, детето е обречено. Държавата иска с прав текст да няма родители, да няма авторитета на майката и бащата. Благодаря на тия, които се спряха и които минават и се спират. Какво да кажа още? Приключваме. Обявявам протеста за завършен. Благодаря, че да се готвим и... Надявам се следващия път, когато обявим протест и когато някой от вас ме види тук по площада, за да че му давам една листовка, да не ме гледа с недоумение, ами да каже: да, знам, няма нужда да ми я даваш. Аз ще бъда, кажи кога. Ще ви чакам всички вас. Аз чух приказки от сорта ви, нормално ли? Да. Обявяваме протеста за завършен и да се готвим всички заедно за следващи протести. Атака на Зимния дворец. Да, браво. Благодарим. Дай оризма, къде